Здравейте ви, боксери! Отново сме ние. И аз сега... съм Маск, случая сега в момента съм плеер поради причината, че още не съм си взял играта, а това е Myself. Здравейте! Моли махам! Махи смеча, бе, смеча, е така. Да, ей, верно, бе. Я го пърля помахам, после ще го върна. Ара! Добре. Значи, хора, набавяме нови участници с цел за развитие на този сервер, за постоянни участници говорим. Искам да се развием, да работим като едно цяло, да имам постоянство в този сервер, а не да влизат хора за 2 дена и после трябва да трием акаунти пак и после имаме доволни. Целта на този сервер е да се развиваме, да давате идеи, новите участници да дават идеи. Работим също и с Redstone, аз занимавам с Redstone от много време, имам известен опит. И да се надяваме, че влизат хора, които знаят за какво играят и не играят така безцелно. Нещо ти да кажеш? Еми... Освен, че сега предстоят множество обновления, нали, предстоят те първа множество обновления след пака, който направихме на последния апдейт на сервера. Ще има много нови интерактивни забавления за самите потребители на сервера, като например конкурси за най-добра сграда и още куп интересни работи, които ще разберете само ако се джойнете към нас. Най-доброто предстои. Най-доброто точно така предстои, както каза Myself Myself Бъра. Бей, мати, тоя клип го страх от всекъде. Дай, продължай си. Има смех, то се вижда, че не мога. Бей, то се така става, като не спи човек 24 часа и гледай какво става. Добре, добре, значи, да покажем първото нещо, което аз съм го показал преди това. Система за джакпот, за тези, които не знаят. Ох, едва не мога говорим. Такова. Значи, това е на принципа на тото, въведеш един числа, ако спечелиш, печелиш, ако спечелиш, печелиш, да. Ако не спечелиш, идва вред на следващия и ти може да се прочи по-късно, така. Който работи, работи, който не работи, да си чувства работата, както казва. Добре, добре. Значи, от 4 от 24, 4 числа от 24, и вътре се въвеждат и от едно място ще пада злато, то ще се види, вътре ще си е. Ще разберете повече, когато влезете. Така. Да, като влезете ще ви обясним всичко подробно. Да добавя също, че да не питате защо не ви пуска в сървъра, защо пише whitelist и такива глупости, ами защото трябва да влезете в сайта първо, оттам да се представите кои сте. Отново да подчертаем, че линка за нашия сайт, откъде ще можете да влезете в нашия форум, е отдолу под клипчето. Да, защото всички, които са гледали този клип, после пишат в сайта защо не мога влезе. Еми, защото сървъра е на whitelist, това означава, че само одобрени хора са допуснати до нашия сървър, които ги има в whitelista. Whitelist е един списък с потребители. Които са допуснати до конзолата на сървъра. Така, значи в момента му говорим малко, сервер се гаври, ама не е така. Значи съвсем добре се държим с потребителите, те го знаят. Тези, които са участвали вътре, имаме постоянни потребители, поне 5 човека най-красме. И така. И се надяваме да влезат поне до 20 човека да се съберем в този сервер, защото виждате около нас какви постройки имаме. Това са направени от малък брой хора. Представете си, ако съберем 20 човека, какво ще строим. Имам 5 града, които още има какво се желая от тях. Тук ще става лудница, просто ако влезнат повече от 10 човека. Преди влизаха по 20 човека. Знам, спомням си. Ех, какви славни времена бяха. Да, като бехме млади. Добре, еми, това е горе-долу, да не стана голям клип, че после пак няма да го качим. Значи аз съм Myself, админ Myself. Сега ще му опишем. Направим една табелка, че аз съм изключил F1, ми се не вижда тите ми. Myself, то на двора. Mask, Myself. Че ще забравиш, че лето за същи и съм табелката кирек. За мене, а другата как ти пише? Еми, като твоята нещо подобно. Админ плеер или... Админ маск, че... Айде, айде, плеер ма сложи за сега, че... Айде, маск слагам. Маск, плеер, се тая.
Е, така ще сложи, де. Един маск плеер, да, ясно. Окей, okay. Thanks. Чай си забивам с шишка. Е, кога умрех? Кога ще ядем жито? Да. Добре, брат. Еми, това е, предлагам да спираш клипа, за да се побере в V-Box, защото разменя и тя. Окей, брат. Аре. Bye.